Това съм пак аз, ето ми е втората. Ето пак съм изчупила кръко. Така. Вижте ушите на листо. Ама би са и нормални. Така. Виждате как тук е изрезано. Зеленото само си се е махнало. Знам, че по телевизията някои в клипчетата имат същите кукли като на мен. Аз тук тези не си го чупили, аз много ги чекна. Не ги чекнете, давам ви пример. Ето ето и сините очи. Тъмно лилавия и грим. Веждите и миглите. Много интересно. Много интересно. Гледаме, вчера беше тук и като нас най-много харесва зеленото. Венера. И ето и червилото с всичките и 7 зъби. Ето. Както виждате е червено. Косата с един цял зелен кичур. Така. Вижте и обувките. Дръзки. Така. И коланчето. И роклята. Тук имаше една тениска, ми я скъсах. Рочно. Държа за искане, вижте тук. То стоеше така като дантела. Имаше едно такова, едно герданче, имаше гребени и загуби ги направо. Бех малка. На 7, сега не. Преди ми беше преди 8 дни. Това ми е тя, ако искате ми фърлете поглед. Така. Продължаваме. Имаме още... Още 4 кукли за гледане. Не. Така. Хоп, отстрани. Ето я. Сега снимаме Франки. Видите с малко пилото, ама не се смейте.